с лекция 6. И днес ще говорим за формуляри и работа с данни. Значи до сега говорихме основно за PHP, как се използва, if, else, цикли. Колко от вас направиха домашни? Добре. Окей. Значи само да кажа, ако не сте направили дадено домашно, или, т.е. ако примерно почвате дадено домашно, обаче видите, че примерно задача 6 не може да я решите и си казвате, аз не мога да реша задача 6, затова няма да качвам домашно. По-добре е да качите това, което сте решили, отколкото нищо да не качите. Защото ако сте качили примерно 5 задачи или 3 задачи или колкото да бъдат и колкото ли там да са, те ще бъдат оценени, докато ако нищо не качите, вижте, няма да сте си оценени. Но, да. Сега. Курсът е за PHP и за web разработка, което означава, че ще говорим, ще работим в web. Знаете ли какво е web? В ръце. Web всъщност е интернет един вид. Web е това, че вие като потребител заявявате някаква страница, някакъв сървър ви връща съдържанието на страницата. Web всъщност представлява един вид, като всъщност това е основната идея в интернет. Самият web, това е интернет. И голяма част от web страниците в интернет са написани на HTML. И тук се отваряме скобата. Какво е HTML? Ръце. Някой? Така. Значи първо някой от вас, които не вдигат ръце. Ръце. Помислят, че HTML how to meet ladies. Нали, HTML. Обаче, sorry, не е how to meet ladies. How to meet ladies. Има други книги и други източници, които може да се научите. Но ви гарантирам, че това, че има темати, че там вдигате нещо и че пиете Red Bull и се обличате яко с чула, нищо не прави, защото както виждате, той е такъв, обаче е тъпа работа. Та, HTML е език за маркиране на съдържание. Език за маркиране на текст, на картинки, на видеа, абе на съдържание. Това е основният език, който се използва в web, в интернет. Всъщност с HTML не може да сметнете 1 плюс 1. А с PHP може ли да сметнете колко е 1 плюс 1? Точно така. И всъщност това е разликата между PHP и HTML, че с HTML само предоставяте някаква информация, а с PHP вие може да обработвате тази информация. И всъщност какво означава език за маркиране на съдържание? Представете си, че имате една яка мацка и в случая около гърдите ѝ се виждат тагове, които са малко, защото ще никакво е таг. Но идеята е, че има тагове в HTML, които оказват съдържание. В случая съдържанието са самите гърди. Окей, то си е означено, то си е ясно. Но за разлика, нали, от принцип, в случая не е нужно да оказва, нали, тук има гърди, тук няма. Идеята в HTML, че това е задължително да указвате къде какво има. И всъщност това става чрез тагът. Тагът е основен градивен елемент в HTML. И всъщност целта на тага е да означаваме някакво съдържание. Да кажем дали дадено съдържание е в параграф, дали дадено съдържание е картинка, дали е видео и така. Няма абсолютно никакво значение. И сега, например, ще разгледаме всъщност как се работи с таговете. За целта, сам няма да пусна, предполагам. Секунда, само ще го пусна набързо. Така, вече имате XAMPP. Би трябвало да имате XAMPP. Отивате си там в... където там XAMPP, htdocs. И всъщност, аз тук ще използвам тази папка. И така, как започваше PHP кодът? Как започваше? Помните ли как означаваме, че ще пишем PHP? Не знам добре ли се вижда, добре ли се вижда? Така. В HTML, всъщност, с малко ще кажем как се означава, че ще пишем HTML. Но като начало, да уточним какво е таг. Тагът казваме, че е градивен елемент в езика. Но как се използват тагове? Ами таговете
си имат някакво име. Примерно, тагът за удебеляване на текст е B. Тагът за наклане на текст е I. От bold, това е от bold, а това е от... Точно така. И примерно, за да означим, че текстът аз съм в bold, за да го направим всъщност този текст да бъде в удебелен чрез HTML, трябва да отворим един таг bold и всъщност това става като напишем знакът за по... за по-малко, напишем името на самият таг и напишем знакът за по-голямо. И всъщност от тук нататъка, от след ето този символ, всичко ще бъде означено в bold. Добре де, но ние искаме този болт да спре някъде и примерно да си бъде с нормален шрифт. Трябва да го затворим. Точно така, трябва тага да го затворим. Как става затварянето? Точно така, пишем пак знак по-малко, наклонена черта, името на тагът и знак за по-голям. И в случая какво ще стане? Нека да видим какво ще стане. Виждате, аз съм bold, това е в bold, опа, това е в удебелен шрифт, а това не е в удебелен шрифт, защото не е между тези, между тези две фигурки. Ако искаме, примерно, текстът да бъде в наклонен шрифт, ще използваме тагът I. И ще напишем, аз съм в italic. И в случая... Ето, аз съм в италик. А как да го пуснем на нова линия, знае ли някой? Използваме тагът BR. Може би забелязвате сега, че тагът BR не го затваря. Има тагове, които не е нужно да затваря. Такъв е тагът BR, такъв е тагът HR, такъв е тагът... Сега не мога да сетя, има и други тагове. И някои тагове е необходимо да се затварят, като тага B, като тага I, като тага P, който означава за параграф, т.е. параграф. Тези тагове се затварят и голяма част от таговете се затварят. И е изключително важно да си затваряте таговете, защото нещо може да се скапи. Естествено, бъра тага няма смисъл да го затваряте, защото той не се затваря. Но тагът I, щом сте го отворили, задължително, ама задължително трябва да си го затворите. И всъщност сега, като написахме BR и обновим страницата, ще излезе аз съм bold и на долна линия аз съм в italic. А как да направим текста да си бъде в нормален шрифт? Просто ще напишем абсолютно нищо, е така ще го направим. Ще напишем аз съм нищо. Нищо, че съм нещо. BR, тук ще имаме B. И вуаля! Стана. Сега, следващото нещо, което е, че в тагът между двете фигурни парчета код, между самия таг, може да слагаме и друг таг. Примерно, аз съм в bold italic и сега искаме, примерно, ето това bold, го напишем вътре. И няма абсолютно никакъв проблем в тагът да пишем друг таг. Сега какво ще стане? Този текст ще ни излезе, но ето това bold ще бъде удебелено. Защото сме оказали да бъде удебелено. И сега изключително важно е последователността за затваряне на тагове. Значи първо сме отворили в случая тагът I. Това означава, че последният таг, който трябва да затворим е I. След това сме отворили тагът B. След това трябва веднага да затворим тагът B. И всъщност какво означава? Колкото по-късно отваряме даден таг, примерно тук имаме тагът I, тук имаме тагът B, тук имаме тагът U, като тагът U е за подчертаване на текст, трябва последователността в затварянето да бъде следната. Първо затваряте U, след това B и след това I. Ясно ли е това? Значи, каквото затворите последно, това е първото нещо, което... Тоест, каквото отворите последно, това ще е последно, първото нещо, което ще затворите. И сега тук, примерно, ще напишем само italic. Само наклонен. Ще се напишем BR. Тук ще напишем bold и italic.
И тук пак ще напишем VR. И тук ще напишем underline, bold и italic. И сега какво ще ни изведе? Всичко ще бъде в italic. Всъщност нека ето това да го махна. Всичко ще ни бъде в italic. Първият ще бъде само в italic, второто ще бъде само в bold, а третото ще бъде в bold, italic и underline. Трябва да внимавате с последователността за затваряне. Така. Няма значение. Тук, след като сте затворили този tag B, може да си пишете нещо друго, без никакъв проблем. Това да не ви притеснява. И тук може да решите, че пак искате да отворите някакъв tag. Няма абсолютно никакво значение, абсолютно никакъв проблем. Важното е всяко едно нещо да бъде затворено. Казах преди малко, че HTML във всеки един сайт се използва. Отваряме сайта pravec.be. Тези дни използвам него за пример. За да видите, между другото, HTML-ът на всяка една страница може да бъде видян. И това става с десен бутон. View Page Source, ако не се лъжа. Секунда, че компютърът ми е от така бързичките и няма малко време заради. Ето, View Page Source, не знам колко добре се вижда, но View Page Source. На български мисля, че е виж изходният код на страницата или нещо с отел десен. И като кликнете, ще видите, че се използва HTML. Това са HTML тагове. Всичкото това са HTML тагове. Така. Да, SF12 също става, но там вече за... да, става без никакъв проблем, но идеята е, че тук директно си ни е показан кода. Докато като натиснете F12, тогава може и самият HTML код да бъде манипулиран. И тук стават вече по-интересни нещата и по-се задълбочават. Но иначе, без никакъв проблем от F12, като кликнете, може да пак да си гледате кода. И примерно забележете, ето тук имаме някакъв tag div, тук имаме някакъв tag ul, тук имаме някакъв tag li, тук имаме tagът a. И забележете как са затворени. Първо е затворен тагът A. Ето, първо е затворен тагът A. След това е затворен тагът Li. И след това, ето тук е затворен тагът UL. И най-накрая е затворен тагът Div. И това Li идва от още по-нагоре някакво Li. Виждате ли последователността в отваряне на затваряне? Каквото отворите, в обратен ред затварят. Това е много важно. Защото ако направите следното, сега пак имаме някакъв tag и тук имаме някакъв bold, обаче първо затворите и чак тогава bold. Ще направим така тест и тук ще направим тест 2 и всъщност сега вижте колко странно изглежда. Сега ако бях записал и в компютъра ми не беше крашнал, разбира се. А, прави се. Ще видите, че тест 2 е в italic, тест е в bold, но не ви препоръчвам като цяло да използвате този принцип. Като цяло това е грешно, невалидно и в домашните ще санкционираме, ако не затваряте с правилната последователност. Но идеята е, каквото отворите, трябва да бъде затворено в обратният ред. Така, до тук разбрахте ли нещата? Добре, супер. Ами, тогава продължаваме нататък. С основните тагове. Казахме тагът BR, вие не го познавате. В PHP пише без проблем тагът BR. В PHP може да пишете който си искате. Так. Тагът A е за хипервръзка, тагът DIF е за блок, страница, тагът P е за параграф, титъл параграф, форма е за формуляр, който малко ще разгледаме. Input е за въвеждане на данни, option е за select и така нататък. Но идеята е, че в PHP, в HTML, таговете не са един или два, те са... Значи десетки със сигурност, но могат да бъдат и стотици. Не знам точната бройка, но са страшно много. И примерно, ако се интересувате от даден таг, например, как да добавите снимка, пишете image HTML в Google. В момента ви показвам как да си търсите решенията в Google. Пишете просто image HTML. Значи като напишете въпроса си на български в Google, шанса да излезе е много по-малък. И ето сега тук излиза един сайт W3 Schools. И всъщност този сайт
е нещо като онлайн библиотека за HTML и за много други езици, но основно за HTML. Вие като имате проблеми, е 90% гарантирано, че в този сайт w3schools.com ще има решение на вашия проблем. И сега се чудим как е картинка. Цъкнем тук на този линк. На този линк. И... нека зареди. Отнема време. Както да е, нека се зарежда и да продължим нататък. Много тагове има. Тук съм посочил линк. И нали, като кликнете, ще се покажат всъщност всички останали тагове. Ако нали ви трябват и така. Идеята е, когато търсите нещо, всеки един таг го има много добре обяснен в Google как се работи, особено в W3Schools, наистина там дадено всичко с примери, с синтаксис, всичко е обяснено в W3Schools изключително подробно как се използва. Та така, погледнете го този сайт и продължаваме нататък. Ставете си, че имаме някаква ситуация, в която трябва да направим картинка. И казваме, нали, имам картинка за един медиа къде си. Обаче картинката е с някакви гигантски размери, примерно 10 000 пиксела на 3000 пиксела. Обаче на нас ни трябва в широчина, примерно 100 пиксела и височина 20 пиксела. Как ще се справим с този проблем? Ами в HTML има специални неща, които се наричат тагове, пардон, атрибут на тагове. И примерно, ако искаме да направим връзка към някоя страница, хиперлинк към някаква страница, използваме тагът A, не знам колко добре се вижда, атрибутът href равно на кавишки, и тук описваме адреса, който искаме да заявим. И тук какъв да ни бъде текст. И всъщност, нека сега да видим точно как се използват тези атрибути. Тяхната цел е да ни помогнат в стилизацията, не в стилизацията, в структурирането на страницата. Примерно искаме да посочим адрес към Google. Пишем тагът A и задължително на момента затваряме тагът A. И примерно тук ще напишем между него, кликнете тук, за да отворите Google. И сега това като го отворим, като го заредим в браузъра, пише кликнете тук, за да отворите Google, обаче не става. За целта трябва да използваме към тагът A задължителният му атрибут href, с който указваме към коя страница иска да бъде зареден след като се кликне този текст. И всъщност каква е структурата на атрибутите. Пишем името на атрибута, в случая атрибутът е href, пишем равно, пишем двойни кавички и тук пишем стойността на атрибута. Как е адреса на Google? google.com. И тук пишете http google.com. Препоръчително е с двойни, но принципно не би трябвало да има. Но по стандарт се пише с двойни. И така. Декларирането на атрибути много прилича на променливите. Задаваме име, пишем равно, пишем двойни кавички, между тях пишем съдържанието на даденият атрибут. И всъщност, когато това го заредим, вижте как ни се подчертава автоматично, когато сложим курсора върху него, как се появява ръчичка. И като кликнем, всъщност, ще ни зареди Google. Мен сега има малко така драматична пауза. И малко ще зареди, тъй като компютърът ми е от бързите, както вече ви казах. Така, примерно, сега ще чакаме, той сега ще се покаже докато говорим. Примерно може да искаме да... Ето, тук му тръгна да говоря и то зареди. Кликнахме върху Google и то си зареди. Но има случаи други, в които пък искаме, например, линкът ни да бъде в друга страница, т.е. в нов таб. Нали знаете нов таб? Това е да се отвори не в тази страница, ами да се отвори отделна страница. Как става това? Ами нека да напишем в Google HTML Open URL in new tab, примерно. И ето Google сега казва, ето ти резултати. И ето пак сайта W3Schools. Сега ще кликнем и ще видим как всъщност става. Така, то нека се зарежда. И всъщност, докато чакаме, аз директно ще ви кажа как става. Трябва да използваме друг атрибут, който се казва target. Target от английски цел.
и казваме target равно на, пак двойни кавички, долна черта blank. Това означава, че трябва целевият му прозорец да бъде нов празен прозорец всъщност. И по този начин, като обновя страницата на HTML страницата ми, като кликна тук, както виждате, в нов таб ми се отвори, в който трябва да ми се зарежда Google. Тъй като интернет е банен, той в момента не иска да се зарежда. Но идеята е, че линкът се отваря в нова страница. Така. И тук има други тагове. В W3 Schools, когато заредиш, ще ви покажа, че разнообразието е голямо и там всъщност за всеки един таг в този сайт W3 Schools, освен тагът ни се показва всички негови параметри, всички негови атрибути, как се използват и различните стойности на атрибутите и като цяло е доста добра документация за HTML. Така че е хубаво да я погледнете. Така. Друг таг сега ще видим за картинка, как да си вмъкнем картинка. Използваме тагът IMG, съкръщение от Image, което означава картинка. Следващото нещо, което трябва да направим е в този таг да окажем източникът на картинката, т.е. коя е картинката. Как е източник на английски? Source. Съкратено в HTML са решили атрибутът за източник да бъде SRC. Пишем пак равно, двойни кавички. И сега ето в тази папка аз предварително съм свалил картинка. Ще ги копирам името с разширението. Трябва много внимавате и разширението и то да е копирано. Цялото. Поставяме в тага, в атрибутът, нали, source. Натискам paste, натискам Ctrl и S. Давам refresh. И всъщност сега ще ми се зареди и самата картинка. Ако... Нека да го запиша и да обновя пак страницата. Ето, тъй като аз съм правил зум. Направим зум аут и сега ще ви се покажа. Ето, картинката се зареди, въпреки че е много голяма. Както виждате, тази картинка е гигантска. И примерно ние искаме тя да бъде с широчина, примерно 200 пиксела. Какво правим? Как е широчина на английски? Width. Казваме с тагът width равно на примерно 100 пиксела. Тук пишем само 100, то подразбиране си в пиксел. И сега като обновим страницата, ето виждате картинката е с широчина 100 пиксела. Нека да я сложа на нов ред. Как слагаше на нов ред? Яр, точно така. И като обновя, сега ще ни е на нов ред и ще бъде с широчина 100 пиксела. Да, да, обаче понякога не се налага да уразмеряваме спрямо височина. Така височина? Ай. Примерно искаме да е 300. И като обновим страницата, без абсолютно никакъв проблем, тя ще ни бъде с височина 300 пиксела. Понякога се налага в проценти да работим. И просто накрая спишем процент. Процент и ще си бъде размерено в проценти. Макар че тук вече с процентите е малко специфично спрямо височина, спрямо широчина на главният, т.е. на родителят елемент, но това вече е доста така навътре в нещата. Естествено, вие може и да комбинирате тагове. Може да кажете и височина и широчина без никакъв проблем. Казвате широчина 100 пиксела и височина 30 пиксела. Като обновим страницата, ето. Показа се, но е малко сплескано. Но няма нищо още това. Въпреки че картинката е сплескана, тя е с широчина колко беше? Широчина 100 пиксела и височина 30 пиксела. Така. Разбрахте ли как се използват атрибутите? Кой каза не? Така. Значи. Продължаваме нататък. Пак казвам, целта на атрибутите е да зададат специални и специфични параметри на даден таг. И например за тагът А, задължителният му атрибут е href. Защото като правим линк, трябва да окажем към къде да се отваря линк. За тагът image, който е за картинка, използваме атрибутът, кой атрибут беше? Source. И това е. Как се декларират? Пишем името на атрибут, равно двойни кавички. Това е. Страхотен въпрос. Разбира се, че можем. Единствената цел
Е, тук, например, нека да направим да се зарежда Google и за да не пише код, просто ще копирам това. И какво правим? Пишем A, href, бла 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 бла. Вътре вместо този текст пишем картинката, image, т.е. ето това, което е сега написахме за картинката. Нека направо тук. Вместо кликнете тук ще сложим тагът за картинка. И вижте как форматирам кода с един тап навътре, с една табулация навътре. И всъщност сега какво става? Имаме картинка, която като се кликне се отваря някаква връзка в нов тап. Нека да видим дали така работи. Кликвам и ми се отваря в нов таб. Това е, може да комбинирате тагове колкото си искате. И за да окажете дадена картинка да сочи към даден адрес, просто над самата картинка пишете href и след картинката затваряте този таг A. Както виждате, тагът задължително съм го затворил. Така. Следващото нещо, което е, след като разбрах какво представляват таговите атрибутите, вие мога да кажа, че на 20% владеете основните неща в HTML. Щом знаете какво е таг, щом знаете какво е атрибут, вие без проблем можете да използвате HTML. Въпросът е единствено, че трябва да научите таговете, и то не може да научите всички тагове. Аз не знам всички тагове. Професионалистите не знаят всички тагове. Но на помощ идва Google и всъщност като работите, в един момент ще се окаже, че примерно знаете една трета от всички тагове в HTML. И всъщност аз да ви кажа често, повече от 20 тага не ползвам в един проект. Дори 20 мисля, че са много. Нали, говорим като видове тагове, не че примерно използвам 10 пъти един същи таг. Същото нещо в HTML документа е да покажем, че този документ е HTML документ. Че тази страница е HTML. Как става това? Ами първото нещо, което трябва да направим, е да кажем, че типът на документа е от HTML. Пишем знакът за по-малко, удивителна, внимавайте с тази удивителна, тя е задължителна, и пишете с главни букви doc, type, празно място, с малки букви HTML и знак за по-голямо. По този начин оказвате, че документът ви ще бъде HTML. Doc type, съкръщение от document type и HTML. Това е. По този начин казвате на браузъра, че този документ е HTML 5, HTML версия 5. В училище, в трети курс, тия, които са софтуерните паралелки, доколкото знам, web програмиране се учи втория срок, там ще учите XHTML 4.1, което е много стара версия на HTML. Но тъй като ние тук гледаме да напреднем възможно най-много, ще разгледаме HTML 5 и то накратко. И то всъщност много големи разлики няма между HTML 5 и XHTML 4.1. Следващото нещо, което трябва да направим, е да използваме тагът HTML. Не. Значи, пишете си тагът HTML и веднага си затваряте тагът HTML. В него, тагът HTML, трябва да напишете още два тага. Единият е тага head и другият е тагът body. Мислете следното. Трябва, сега ще прави HTML страница. Задължителните ми са doctype HTML, значи трябва да кажа, че типът на документ е doctype HTML. Първата страница запомните логически. Втората трябва да кажете, ви съм аз, не съм, трябва да ползвам HTML. И отваряте тага HTML и в него спишете някакви неща и пак го затваряте. В тага HTML трябва да напишете два задължителни тага, които са head и body. Head – глава, body – тяло. И ето това е задължителната структура на една веб страница. Нека да отворим направец.bg, например. Вижте. Doctype HTML. Тагът HTML. След това тагът head. Тук има някакви други тагове. След това ето тук се затваря тагът head. След това се отваря тагът body. И в края на документа се затваря тагът body и се затваря тагът HTML. Която страница си искате отворете, това е така. Doctype HTML. Тук имаме tag HTML. Като тук е този tag HTML, има това какво е? Атрибут. Това е някакъв атрибут, който се казва клас. Тук имате tag head, затваряте tag head
почвате тагът body и накрая на документа затваряте body и затваряте HTML. И всъщност това са задължителните части на един HTML документ на една HTML страница. Сланахте ли от това? Всъщност това е простичко. Така. Следващото нещо е да уточним какви са тези тагове head и body. Head е глава. Body е тяло. Значи в тагът body, тъй като е по-лесно, каквото въведем, това ще ни се покаже ето тук в това голямото пространство. Ето в това пространство. Каквото въведем в тагът body ще ни се покаже в това пространство. А каквото дадем в тагът head, тук това ще бъдат системните настройки на една страница. Тоест, заглавие, примерно. Как е заглавие? И ползвате тага title, примерно моята първа уеб страница. И сега ще видите, че ето тук, не знам колко добре се вижда, да използвам лупата вградената в Windows, която е много гадна. Ще използвам. Това е така. Ето тук отгоре пише моята първа уеб страница. Така. Вижда ли си? Моята първа уеб страница. Така. Както виждате сега, например, ще вземем... ето тук пише Privacy Computers. Не знам колко пак добре се вижда, но тук пише Privacy Computers. Като отидем в HTML team, ще видите, че в тагът head имаме tag title, в който и те се оказват заглавието. И всъщност tagът title казва как се казва самата страница. И всъщност tagът title е системен tag и той се пише затова в head. Значи title го помнете като име на страницата. Вие като хора, имената къде са ви? В тялото или в главата? В главата трябва да са ви имената. Примерно, аз мисля с мозъка си, който ми е в главата. Имената ми са в мозъка, следователно имената също са в главата ми. Затова тага title е в head. Това е. Тук има втори така хубаво таг, който е хубаво да пишете, който е тага meta charset равно на UTF-8. Тагът meta се оказва пак системни настройки на страницата и казваме в случая, че ще използваме UTF-8 като енкодинг. И по този начин страницата ви ще се поддържа от кирилица. И всъщност, когато сте на Sublime, не знам кой е на Sublime, ето тук има една настройка Save with Encoding и тук трябва да кажете UTF without BOM. А пък в Notepad++ трябва също, като цяло PHP файловете ви, като цяло всичките ви файлове трябва да са на UTF-8 without BOM. Освен ако нямате наистина много важна и много добра причина това да не е така. В Notepad++ UTF without BOM е от encoding, convert to UTF-8 without BOM или от encode in UTF-8 without BOM. Ако не стане с това, encode in UTF-8 without BOM, използвайте convert to UTF-8 without BOM. Но от вече ще сработи. Защото при някой едното не сработи. И така. По този начин вие казвате, че страницата ще се поддържа кирилица, ще се поддържа поддържа китайски, японски, арабски и всичко останало. UTF-8 е такъв стандартен енкодинг, който се използва да се оказва интернационализация на самите символи. И по този начин страницата ви ще поддържа кирилица. Това е много важно. Следващото нещо. Уточнихме в head какви тагове се слагат. Системни. Какви тагове се слагат в head? Системни, които казват някакви настройки. Тагът title е за заглавие, логично. И тага метод с атрибут charset е за оказване на енкодинг. Така, в body, ако ги сложим, много добър въпрос, не би трябвало да има никакъв проблем, но е хубаво да бъдат в head. Това са просто стандарти, които стандарти е хубаво да се спазват. Просто защото ако навлезете в тая индустрия, нали, на
интернет, като цяло програмирането, ще се окаже, че тези неща, ако справите, нали, на читъри и ги бутате в боди или където ви падне, то пак ще работи. Но идеята е, че има търсачки, има неща, които примерно ще ви позиционират сайтовете на по-задни страници, като цяло хубаво да спазвате стандартите, а да не си мислите своя. Да, това го слагате в тага Head и това е. В тага Head още могат да се слагат линкове за... т.е. могат да се слагат стилизации, могат да се слагат различни скриптове, JavaScript и така нататък. Но това за сега не е нужно, нали, да го използват. След това, след като уточнихме, че в тагът Head се слагат системни неща, в тагът Body всъщност е самата структура на самата веб страница. И всъщност тук, ако тръгнем да пишем, нали, примерно тагът B, той ще ни се изведе тук. Удебелен. И сега, ето, тагът ни ще бъде удебелен, т.е. текстът ни ще бъде удебелен. И всъщност тук си пишем всички, цялата структура на сайта, тук можем да пишем таблици, можем да пишем форми, можем да пишем каквото си искаме. Можем дори PHP код да пишем, но за целта просто трябва да отворим PHP. И ето сега, примерно тук ще кажем Hello World. И задължително пак си използваме структурата на PHP. Отварям PHP и затварям с PHP. И ето сега без проблем ще си покажа Hello World. В ето тук, като стринг, където е между двете кавички, може също да пишете HTML, между другото, аз бях забрал да ви го кажа. В ехо, в тези неща също може да се използват HTML, без абсолютно никакъв проблем. И така. Казахме, в Head са системни неща, в Body са сама, всъщност самата структура на веб страницата. Ми продължаваме нататък. С HTML форми. HTML форма е съкращение на HTML формуляр. Кой знае какво представляват формулярите в истинския живот? Значи формулярите е някакъв документ, който го даваме в някаква институция. Те проверяват този документ, примерно който сме заявили или какво има някаква молба или заявление. Те преглеждат всъщност каквото пише тази молба, те се стараят да го изпълняват. И всъщност формулярът е документ, с който ние заявяваме дадено нещо, дадена институция да го обработи всъщност и да ни помогне. И в PHP, и в HTML и в цяло в Web е същата работа. Целта на HTML формата е потребителят да изпрати данни до сървъра, сървърът да ги обработи тези данни и да ни върне някакъв резултат. Пример за форма е примерно форма за вход, която се вежда потребителско име, парола, натискаш бутона вход, потребителското ти име и паролата се пращат на сървъра, сървърът ги обработва, проверява дали си съществуващ потребител, дали си примерно блокиран или така нататък. И в зависимост от това дали си блокиран, например, ще кажа, е, слушай, сега ти си блокиран, не можеш да гледаш профил. Или ако няма такъв профил, ще кажа, гледай сега, нали ти нямаш профил, регистрирай се. И така. И целта на формата е да се заяви дадена информация и да се направи дадено действие, и всъщност сървъра да ни върне резултат. И нека всъщност сега да видим как се правят форми в HTML. Форма на английски е форм. Какъв е тага за форма? Ами форм. Логично. Форм. Така, обаче преди да продължим, сега забравям, трябва да уточним още едно нещо. И това са тъй наречените HTTP методи. Така, има различни видове форми и различни видове заявки към дадени страници. Примерно, най-често използваният е GET. Как се превежда GET? Взимам. С методът GET казваш, че взимаш дадена информация. И примерно, тагът GET, винаги като влизате в web страница, то било в Google, било в Facebook и така нататък, се използва методът GET. Той е най-използваният метод в web. Той е по подразбиране като метод на форми и данните се изпращат към сървъра като параметри на URL адрес. Какво ще рече това? Ами че, виждали ли сте, ето тук имате даден адрес. Айде, де. Ма...
Така. Виждали ли сте как в URL адреса има примерно питанка, примерно name равно на, ето тук аз съм дал за пример, ясен пример. И в случая това е някакъв параметър. И всъщност тези данни се изпращат към сървъра и по този начин се оказват всъщност данните в get метода. И всъщност методът get е изключително подходящ за заявяване на ресурси. Примерно искам да взема и коя си страница. И тогава се използва метода get. Примерно отново се използва метода get в търсачката. Казваш търсе ли по коя си ключова дума, дай ми. И използва метода get. И всъщност това е, пак повтарям, разпространеният метод, който в HTML формите е по подразбиране. Данните се изпращат по формата на URL параметра и сега където показват с питанка, дадено нещо си равно на един фейси. И всъщност изключително важно е да не го използвате, когато работите с чувствителни данни. Това означава чувствителни данни, и това са пароли, това са банкови карти, това са, например, ЕГН-тата ви и така нататък. Всякаква информация, която е качествително, която е важна за самия човек като личност. За такива данни се използва методът POST. Значи сега POST, не знам що се казва POST, често казвам. POST, принципно е почта. Но идеята е, че методът POST служи да изпратиш някакви данни на сървър, който да ги обработи. Тоест ти приема правиш форма за регистрация, правиш система за регистрация. И когато си решиш потребителското име и паролата, ти натискаш бутона вход. В случая си прави POST заявка, чрез метода POST, който казва на сървъра да обработи тази информация. И всъщност методът POST се използва основно, когато трябва да се обработи дадена информация. Така, данните, за разлика от GET, при POST не се визуализират в URL адреса, а се визуализират в HTTP тялото на заявката, което сега не е необходимо, нали, да го знаете. Ако искате, потърсете, ще разберете. Но идеята е, че един обикновен потребител, например, не може да ви види паролата. Значи, ако имате форма за потребителско име и парола и си въведете юзернейма, примерно да ви е равен на нещо си и паролата на нещо си, и ако методът, с който се изпращат данните, е GET, виждате ли, ето така ще ви се покаже отгоре паролата. Пасуърд равно на еди какво си. Всъщност, ако имате някаква супер защитената парола, обаче сайта използва GET, то ви сте прецакнени, защото примерно малкият ви брат, който иска ви дразни, ако ви види паролата, нали, ще може да прави каквото си иска с вашия профил и ще се прави на хакер. Примерно. Затова, когато правите регистрации, системи за вход, когато правите системи за авторизация на лица, когато правите някакви системи за изпращане на пари или каквото и да е било важно, в такива случаи не използвайте метода GET, а използвайте метода POST. И всъщност, при него, той е, както ви казах, изключително подходящ за чувствителните данни като паролите. Така. Набързо едно сравнение между GET и POST. Така, значи GET извиква ресурс, докато POST дава данни, които да бъдат обработени. Всъщност това е основната разлика, че GET извикваш дадени данни, искаш дадени данни, а в POST му даваш да обработи някакви данни. Всъщност това е основната разлика между двете. С GET взимаш данни, с POST пращаш някакви данни да се обработят. Следващото нещо. GET, резултатът се кешира при него, т.е. бива запазен един вид в историята, може да се запазва в любими и може да се изпрати като линк. Всъщност, точно това е, че GET, той може да бъде много пъти зареждан, може да бъде запаметяван и така нататък. Докато методът POST нито се кешира, нито може да бъде запазен, нито се остава в историята на браузъра и нито може да се запази като любими. Така, следващото нещо, следващата голяма разлика между двете е, че при GET можеш да изпратиш даден линк, докато при POST не можеш да го изпратиш като линк. След това GET е с лимитиран брой символи, 2048 байта, докато POST е с неограничен брой. Следващото нещо, че GET е неподходящ за чувствителни данни, а POST е подходящ, изключително подходящ за чувствителни данни.
И така едно голямо предимство на пост пред GET е, че GET пренася само текст, нормален текст, докато пост, освен текст, предава и файлове. Тоест, примерно, ако искате да направите с форма за качване на картинки, това с GET не може да стане, може единствено чрез пост. И така, нека да се върнем малко назад и да направим ето тази форма за код. Както виждате, това представлява формата. Имате един етикет, в случая username, и едно текстово поле. Отдолу имате друг етикет и друго текстово поле, отдолу един бутон. Естествено, тук може да сложите много полета, много етикети, примерно username, password, remember me, такова чекбоксче, може да сложите да избереш, примерно, капче да отвеждаш, тук може много неща да се изборява. В случай сме дали най-прост пример, само с потребителско име и парола. И един бутон. И нека всъщност сега да го направим. Както казахме, формата се пише с тагът форма. И е препоръчително веднага да напишете какъв метод ще използвате. Значи сега като правим форма за вход, кой метод? Точно така, защото имаме чувствителни данни в случая парола и защото, освен че имаме чувствителни данни, ние искаме тези данни да бъдат обработени. Следващото нещо е, как е етикет на английски? И да, тагът за етикет е label. И тук пишем, примерно, потребителско име. Така, входящи данни, тагът за входящи данни input и трябва да кажем, че ще бъде текстово поле, затова пишем input с атрибут текст. И тук казваме, ще имаме входящи данни, които са от типа текст. Следващото нещо ще зададем име на самото поле, да се казва, примерно, username. И всъщност сега като заредим страницата, ще видим, че имаме потребителско име, т.е. имаме такъв етикет и имаме поле, текстово поле. Следващото нещо, което ще направим е да направим за паролата. Нека тук да сложим един BR, така да бъде по-перегледно. И направо ще го копирам, за да не губим време. Пак по същия начин пишем парола. И тук пишем input така, name password. Ще кажем, че самото поле се казва password. Значи хубаво да си ги именувате, защото иначе данните няма да могат да бъдат изпратени. Така, и сега като видим, на пръв поглед нещата работят. Така да намаля. Обаче, като тръгнете да пишете паролата, тя не се маскира, тя се вижда. И всъщност, ако искаме да маскираме паролата, вместо input type text, трябва да напишем input type. Логично. Input type password. Препоръчително е. Не е задължително, препоръчително. И всъщност сега, като това го направихме input type password, както виждате, автоматично ми попълни тук някакви данни, но идеята е, че второто поле вече е маскирано. И не може да се види каква му е стойността. Докато първото си е окей. Сега следващото нещо, което не е задължително да го правите, но е силно препоръчително от гледна точка на удобство на потребителя, е когато се кликне върху етикетът, автоматично да се започва да се пише тук. И всъщност как става това? Идеята е да направим следното. Даден лейбъл да води към дадено поле. И в случая като атрибут на лейбъла, на етикета, добавяме атрибут for равно на, примерно, нека да бъде uname. И казваме, имаме етикет, който е за for, за полето uname. Единственото, което остана е на самото поле да добавим още един атрибут, който се казва id, който се казва uname. С тагът for, с атрибутът, извинете ме, for на тагът label и чрез атрибутът id на тагът input, свързваме етикет input. И всъщност сега какво става по новия страницата? Като кликна върху потребителско име, както виждате, автоматично ми се маркира поле. Ето като кликна, автоматично мога да пиша. Всъщност това е изключително удобно и е изключително препоръчително по този начин да се прави. Да се свързват етикети с полета. И
Аз би ви казал дори, че е задължително, защото аз винаги го правя, защото е много по-удобно за нормалния потребител, като кликне тук, да тръгне да пише. Айде сега да свържим този етикет с полето. Какво ще правим? Казвайте. Така. Айде пас, примерно, да? След това? Добре. А ако тук, примерно, е пасворд? А как трябва да стане, за да бъде тук пасворд? Какво трябва друго да... Точно така, трябва и това да е пасворд. И всъщност сега, как точно както вие казахте, паролата ще бъде свързана. Ето вижте, като кликнах, веднага ми се маркира директно полето. Това значи си работи без никакъв проблем. Следващото нещо, което искаме да направим, е да добавим бутон. Как е според вас тага за бутон? Логично. Бутон. Тагът е бутон. И трябва да кажем само, че да му добавим един атрибут, който е type. Тоест да кажем, че имаме бутон от типа submit. Submit как се превежда? Един вид да изпратиш, заявявам. Тоест не точно, но нещо той е десен. И казваме button type submit. Нека му дадем едно име. Примерно името му да бъде примерно login. И между отварящият и затварящият таг ще напишем вход. Всъщност каквото напишете в случая между отварящия и затварящия таг между така на тагът button, това ще ви се покаже в самият бутон. И нека сега да видим какво става. Имаме потребителско име, парола и бутон. И всъщност по този начин ние направихме форма. И която изглежда по подобен начин с тази в презентацията. Само че тук е на английски. Тоест? Ами това съм го направил с Paint. Не с Paint, ми нещо с този тип, да. Да, без никакъв проблем. Значи вместо да пишете button type submit, може да използвате input, секунда само, input type submit, пак по същият начин name login, обаче трябва и валют по този начин да посочите вход. Защото този е от тези тагове, които не се затварят. Защото казахме, както има отварящи и затварящи тагове, така има и само такива, които не се затварят. И всъщност дали ще напишете това на линия 15 или това на линия 16, няма никакъв проблем. Аз специално използвам input type submit. Това е цялата философия. Но тъй като на вас би било по-лесно да запомните, че е button, нали? Затова реших да ви покажа button дир. И така, следващото нещо, което е необходимо да направим, е ето тези... Всъщност нека да го пробваме какво става, като натисна бутона вход. Без проблем, само нека да махна единия бутон. Ето, и тук да изтрия тези неща, да не ми пречи да не се бъркате. Като натисна бутона вход, формата се изпраща. Обаче сега ние налючим PHP и всъщност трябва да измислим начин, по който да обработваме данните в тази форма. Тоест трябва да измислим начин, с който да използваме, с който да вземем в случая стойността на полето username. Т.е. да вземем ето това в случая dev и отдолу да вземем паролата, която е написана. И това трябва да направим в PHP, защото иначе няма как да обработим данните. И всъщност точно това е целта на формите. Освен да изпращаме данни, с PHP ние тези данни да ги вземем и да си ги правим с тях, каквото си искаме. И всъщност сега ще направим следното. Помните ли какво прави в PHP? Ето, между другото, както преди малко направих, отварям PHP тага и си го затварям, както си е в PHP. Помните ли какво прави функцията var dump? Какво правиш? Да, изкарва от какъв тип е променливата и какви стойности притежава. И в случая трябва много внимателно, ето тук сега имаме форма, метод post. За да вземем данните от post, трябва просто да напишем доларче, долна черта с главни букви post. Изключително важно е тази долна черта да присъства и това пост да бъде с главни букви. Задължително е. И всъщност сега нека да видим какво стане. Какво ще стане, ако просто заредим страницата.
ще ни покаже празен масив. Ето array с 0 елементи. Обаче ако натиснем бутона вход, забележете, имаме масив с 3 елементи. Като единият елемент е username с стойност dev, вторият елемент е password с стойност qwasd и третият, който е login. И всъщност това е един масив. После един голям глобален масив. Как да вземем сега потребителското име според вас? Username, как да го вземем? Ще напишем post, квадратни скобички, това е username. И всъщност това username ето тук, този ключ, отговаря на ето това тук в name, каквото сме задали. И всъщност сега нека да пробваме какво ще стане, ако отново изпратим формата. Ето, връща си ни string dev. Ако тук напишем, примерно, UKTC, ще си ни изведе тук UKTC. И тук разбира се, сега можем да направим една проверка. А паролата как да я вземем? Сега някакви идеи как да вземем паролата. Кажете ми как да я вземем. Тук какво трябва да напишем? Добре. А сега? Точно така. Password 22. Каквото ви е тук в input type name, такова пишете и тук. И всъщност сега, тук сега ще напиша една... Кое няма да стане? ID-то няма никакво значение. ID-то не го гледаме. Точно за това казах, нали, че гледаме единствено name-а. А, да, да, за това да, Да, за да ги свържим, да. Сега като натисна бутона вход, и като изчакаме малко време, ще видим, че нещо се е щупило, защото всъщност, какво направихме? Той пак е password 2. Трябваше да обновя страницата, между другото, то точно за това. Сега нека пак ще въведа. И ето, върна си ми паролата, която въведох в това поле. Виждате ли? Айде сега малко да осложним примера и да направим следното. Ако обяснихме тези неща. Да направим вход в системата. Тоест да направим форма за вход, която примерно, ако потребителското име в случая в презентацията дадено Y Георгиев и паролата е QWEACD, да ни покаже пример.